Здравейте и от мен! Много се вълнувам, защото днес на гости са ми двамата най-позитивни, усмихнати и влюбени родни инфлуенсъри. Те са магнетична двойка както в живота, така и в работата, а скоро семейството им се увеличи с още един член, който също като тях бързо набира популярност в социалните мрежи. Как започва тяхната романтична приказка, как успява да я предадат на стотиците си хиляди последователи в интернет и къде можете да ги срещнете на живо това лято, ще ни разкажат сега Артем Анатолиевич Арти и Кристина Дончева Криси. Здравейте! Ужасно много се радвам да ви посрещна в студиото на преди Йоза. Здравей, Поли, на нас ни е изключително драго, че сме тук с тебе. И много благодарим за поканата. И аз много благодаря, че приехте. Вие сте едни от най-изследваните и популярни български инфлуенсери. Разкажете ми, как започна всичко това? Как решихте да влезете в интернет? Като цяло, нали, то беше такъв хомогенен процес, който ние не сме се стремили към това нещо, да имаме стотици хиляди последователи. Ние, когато започвахме, просто, да, се случи, нали, де-факто инфлуенсърството даже не беше популярно. Нямаше такава дума инфлуенсър. И беше първо Ютуб. Точно така. Ютубър, влогър, да. Даже първо беше Фейсбук. Да, първо беше Фейсбук. Също сега започнах от Фейсбук. Да, от Фейсбук, където първо имах 20 000 последователи още там. Ехе. Ти беше много гръмна тогава след популярен български формат. Да, и след това вече, да. И, нали, понеже двамата ние сме се занимавали с по-скоро с музика, като тя още се занимава, аз вече приключих с тази тема. И съответно натрупването на последователи и аудитория започна по естествен начин. Ние не сме, както казах, сме се стремяли към това нещо. Нали, аз и като актьор съм се изявявал, и като певец, и като актьор в театъра, и въобще навсякъде, където може да съм бил и съм минал. Така че просто, нали, по някакъв начин YouTube и снимането на видеа наистина ми остана като най-така силно и най-нещо, което ме зарежда. Да. Затова, нали, като естествен процес си остана само това. А и двамата се занимавате с това отдавна, а как решихте да го правите заедно? Да си направите заедно поредица, канал? Това също стана под... То пак стана супер случайно. Реално, аз никога не съм снимала видеа в YouTube. Нали, просто когато вече заживяхме заедно, семейство и така нататък, реших да си включа, защото пък и на мен се оказа, че много ми харесва в последствие. Аз не знаех, че толкова много ми харесва. А и също така беше карантина, ние бяхме вкъщи, нали, да, само двамата самички. И, нали, така или иначе трябваше да се работи, защото ние изначално винаги сме го приемали това като професия. Аз още от 2015-та се опитвам да обяснявам на всички хора в бизнес средите, че това е бъдещето, да, нали, това нещо, което има хляб, нали, нещо, в което се струва да инвестираш, защото наистина бенефита, който получаваш, е доста голям. И сега вече се разбира, се усеща, хората разбират какво е инфлуенсър, знаят за тези неща, за което ние сме изключително щастливи въобще. Всички ние, понеже и ти си инфлуенсър, знаеш за какво става въпрос. Ние сме едно голямо семейство и наистина се стремим да се подкрепяме и да развиваме въобще целият бизнес и цялата среда. Така че наистина мисля, че има бъдеще за напред и хляб. Има бъдеще, да. А вашето малко семейство, вие започвате отношенията си още през 2015, много отдавна. Точно. И бързо споделяте всичко в социалните мрежи. Така личните ви отношения са популярни за вашите последователи. Преди да поговорим за това, обаче, нека видим едно кратко видео, колеги. Много симпатично, и после да го обсъдим. Какво сте ни приготвили? Не ги слагай на всяко. Добре. Вечен се. Знам, че ти обещах пушена играчка, но... Не, бебче. Бебче! Бебче! Не, това не е истина, хора! Да, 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 да! Не, това не е реално, нали? Обичам. Не знам. Първо живота се стъжи. Не знам, че още няма никакво значение. Печелиш, не печелиш. Ние печелим нашата любов, така че... Но сто не ми каза. Голям ми е пръстен. Да, бе, ще го смалим. Сгодихме ви! Момчета от цяла България, какви си вече взета? Какви си? Очакваше ли въобще това да се случи? Кажи ни как се чувстваш, моля те. Ами, не очаквах да се случи, но съм много щастлива, че се случи, защото аз знам, че това е човек, с който искам да прекарам целият си живот. Вече.
Така е. Това очевидно продължава да е също толкова вълнуващо. И сега, като гледате след време. Времето много хубаво, наистина много хубаво. Предполагам, че и за последователите ви е също толкова вълнуващо, защото те наистина се вълнуват от личния ви живот. И след това вие показвате и сватбата си, показвате и детето сега вече. Как взехте това решение да показвате наистина толкова лични части от живота си пред толкова много хора? За нас, така или иначе, аудиторията ни, те са ни приятели, те са част от нашето семейство и наистина са ни близки. Всеки един човек, който ни пише или ни следва в социалните мрежи, ние сме много близки с всеки един от тях. И това да не показваме част от личния ни живот, за нас би било пренебрегване на тези хора, които са ни приятели. Даже би било напрягащо, понеже трябва постоянно да криеш някакви неща, които не е яко. В смисъл, ние обичаме да сме истински към хората, които ни гледат. Да, и в крайна сметка, себе си. Да, и в крайна сметка, нали, нещата, които ние показваме, това са важни неща. Ние в 21 век, в сферата на дигиталното, наистина сме забравили тези важни неща, които са като семейство, любов, приятелство, любов. Ние наистина, нали, оставяме ги на заден план, а те са на първо място. Нали, важно е да се знае, да си спомним всички. Няма значение кой с какво се занимава. Много е важно на първо място да се гледа и да се мисли за семейството. Така че мисля, че чрез нещата, които ние качваме, хората разбират, че наистина това нещо е най-важно. Много хора, известни и знаменитости, взимат решение да не показват, например, децата си, особено когато са, нали, истински малки бебета. Има ли някакви... Означава ли това вашия майндсет по тази тема? Означава ли, че не намирате минуси в това да показвате Виторио, вашия син? Абсолютно не намирам. Никакви минуси, да. Той е прекрасен, вижте го. Вижте го колко е ухи. Той е толкова щастлив постоянно. Той е главен актьор във вашата нова поредица в канала. Тя, той и то. Преди да поговорим за това, нека видим интрото, което сте му направили на сериала. Аз изгледах целият сериал, много се забавлявах наистина. Трудно ли е да снимате малко дете или Виторио просто е много надарен актьор от малък? Защото той ви партнира. Реално, хим е трудно, обаче той наистина просто понякога така реагира в ситуациите, че ние си мислим, че той разбира, че е част от сериал. Той вече е прочел сценария и го знае по-добре от нас, разбираш. Да, се впечатлих много как той отговаря, гледа внимателно, следно разбира, наистина ви партнира. А в скетчовете ви участват и други членове на семейството ви, майки, бащи, общо с цялото семейство. Тези случки истински ли са? Случват ли ви се наистина? Не. Не. Не са истински. Ние сме в прекрасни отношения с цялото ни семейство, наистина. И супер много им благодарим, защото те толкова много ни подкрепят и ни помагат и с детето. Ето в момента е при тях дори. Да. Нали, във всичките ни пътувания, понеже ние пътуваме доста често, слава Богу, специални благодарности на майката на Кристо, на моята майка, защото те, да, нали, винаги с желание го взимат, винаги с желание го гледат. Наистина, много ви благодарим. Страхотни сте. Като говорим за пътувания, че често пътувате, ти си в играта в интернет от 2015 година и освен инфлуенсър и артист, организираш събития, фестивали и сега вече има нещо, на което могат хората да се запознаят с вас и с много други наши колеги и родни инфлуенсъри. Разкажете за този фестивал. Team Boom Fest. Наистина смея да твърдя, че е наистина най-хубавия младежки фестивал в България. Изключителният микс между фен срещи с инфлуенсери, спортисти, певци, актьори и концертната част не се случва никъде в България, никъде в Европа. Ние сме патентовали тази идея и наистина просто е невероятно. Всеки, който е присъствал на Team Boom Fest, може да го потвърди. Ти кажа, че е невероятно, да. Плюс това, ние отделно от забавлението се стремим и да влияем на нашата аудитория, понеже в... Да, фестивала има кауза. Точно, да, така. Да. Всеки път има кауза. Всяка година ние имаме кауза. Каква е тази година? Тази година е, да кажем, не на алкохола и наркотиците. За нас това е изключително отговорна кауза. Също така наблягаме силно на това, че младежите трябва да излизат от онлайн средата и присъствайки на Team Boom Fest, те общуват със своите любимци. Да. Общуват с хората, които гледат постоянно на екрана на телефона. Нали, тази връзка и химия, ти се го срещаш също, когато излизаш навънка, съвсем различно е. Да. Много е яко, изключително е. Каните и теб, между другото, специално на Team Boom Fest, понеже тази година Team Boom Fest се превръща в Team Boom Tour. И правим турне в цяла България.
Вече бяхме в Благоевград тази събота. А къде ще бъдете тепърва? Предстои тепърва Севлиево на 18 юни. Бургас. Бургас на 20 и 21 август и двата дни на Морска гара Бургас. И също така в момента преговаряме за София и Пловдив. Обаче, когато имам точни дати, ще ти кажа отново. Със сигурност ще дойда. Да. Ето, ние даже сме ти подготвили и подарък, за да може да си максимално подготвена. Когато дойдеш на Team Fest, такава специална тениска, за да може да... да си част от... Отивам на фестивал, драги зрители. Това е от новата ни колекция, изключително яки цветове. Много са хубави. Моите цветове са това, всичко трябва да е розово. Така ще каним и в Севлиево, и в Бургас, когато прецениш, идваш с нас. Да, със сигурност ще дойда. Много ви благодаря за поканата и за гостуването. Надявам се каузата и темата на фестивала наистина да стигне до децата и така децата да чуят тези теми от любимите си инфлуенсери, наистина да резонират в тях и така да стигне до колкото може повече. Абсолютно. Много е важно наистина да подкрепяме подобен тип събития, защото в България много малко неща се правят за точно тази аудитория от 8 до 25 годишна възраст. Да, така. Много малко събития, много малко се отделя време на тях, а реално погледнато това са хората, които изграждат нашата държава. Наистина трябва да се опитаме максимално много да им влияем положително. Наистина страхотна инициатива. Благодаря ви много. И ние благодарим. А сега оставям вас към на Деси и на преди обед. Хубав ден!